Малко преди да се роди Христос, Мария и Йосиф трябвало да заминат от Назарет за град Витлеем. Според нареждането на императора, всички жители на Израел трябвало да се явят там за преброяване. Мария и Йосиф не намерили подходящо място за нощуване. Градът бил препълнен с хора. Тогава те се скрили в пещера, където вкарвали добитъка при лошо време. И в същата тази нощ, в тази пещера се случило чудо. Родил се нашият Спасител Богочовек и озарил тази пещера с божествена, чудна светлина. Първите, които получили вестта за раждането на Христос, били обикновени пастири, които под покрова на нощта пазили стадата си. От небесата при тях слязал ангел и разказал за това велико чудо на Рождество Христово. Той им показал пътя, по който пастирите да стигнат до пещерата и да се поклонят на Богомладенеца. Те веднага побързали да го направят. Но в онази нощ чудесата продължавали. На небето засияла нова чудна звезда. Именно тя възвестила на целия свят за чудото на Рождество Христово. Така се родил нашият Спасител Господ Исус Христос. На 25 декември празнуваме великият светъл празник Рождество Христово.